Здравейте, аз съм Габриела Ангелова и съм завършила УниБИТ. Завърших специалност библиотекознание и библиография. Магистърската си степен завърших специалност библиотечни колекции и съм доктор по докторантска програма книгознание, библиотекознание и библиография. В УниБИТ получих възможност да посещавам различни форуми, инициативи и практики, които са пряко свързани със своето обучение. Но най-важното, което ми даде УниБИТ, е възможността да се занимавам с наука, за което благодаря изключително много на научния си ръководител, доцент доктор Васил Загоров и на своите преподаватели. В момента работя в Национална библиотека Свети Кирил и Методий в читалня 1, която е специализирана и се използва за четене на ръкописи, редки и ценни старопечатни издания и архивни документи. Освен част от екипа на Национална библиотека, аз избрах да продължа академичната си кариера и в УниБИТ. В момента съм асистент в катедра библиотекознание и библиография. Благодарение на преподавателите си в УниБИТ усетих красотата и дълбочината на тази професия, за което съм им безкрайно благодарна. Пожелавам на студентите никога да не избират лесния път, да намират винаги мотивацията в себе си и да влагат много усилия в своето образование. Всеки ден бъдете по-добрата версия на себе си.